Оженила се мома за много грозен мъж. И целият род се отрекал от нея. Кажете червена точка. Семейството живеело в мир и сговор. Но скоро мъжът се споминал. Починал. Завади. За баланс ще кажа, че е бил и жив преди това. Мисля, че... На погребението дошла само малката сестра на булката. Като видяла колко много плаче кака и започнала да успокоява. Како стига си ревала за този грозник, си намериш по-убав. А вдовицата плаче неутешимо и нарежда: сестро, сестро, открехни така палтото и виж. Малката сестра повдигнала палтото и заревала още по-силно от кака си. Како, не можа ли ти да умреш, ма како?